Дами и господа, тишина! Този поздрав е специално за Радко Кръстника и неговата съпруга, нашата златна кръстница Надежда. От Мариан, техния кръщелник, за тяхното име, за тяхната сила и здраве! Онай барвало, тай, онай зорало! Да се чува името, да се знае кои сме. Лескери фамилия Зорали, да се чува фамилия Лескери! Ей! От София град до всяко кътче на земята, името на Радко се слави по всяка махала. До него Надежда с благост и доброта пази семейството, дарява ни светлина. Лескери фамилия, здрава стена, мощна опора, уважават ги всички, познават ги хора. Мариан го казва, думата му тежи. Чести фамилия, това ни държи. Радко Кръстника и Надежда, най-барвало, най-зорало. Лескери бари фамилия, ленгоро юта и ленгоро алапси бута шундо. Да се чува името, да се знае силата, здраве и късмет да има в фамилията. Викнало се в София, чуло се навред, че с тези кумове сме винаги напред. Златни вериги, но по-златна е кръвта. Лескери фамилия, гордост на света. Радко и Надежда ни водят с твърда ръка. Където те кажат, там става така. Мариан поздравява, чаша вдига високо за нашата кръстница и кръстник, уважавани дълбоко. Специално за Радко Кръстника и кръстница Надежда, от Мариан и цялата Лескери фамилия.